Гласа почуваме дори през огън. Чувам през каквото и да минаваме. Чувам даже и през огън. Ти близо си до мен. Дал си ми правото да те познавам. И да те познавам. Като приятел и баща живея в добрината. Ще помоля братчето съцегулка да заповяда. Съцегулката. Бог да го благославя. Участвай с нас. Участвай с нас. Много ти благодаря. Благословен си ти, Витор Исус. Има специфично помазание върху теб. Продължаваме да даваме цялата слава на Господа. Бог да ви благославя тази вечер. Милостта на Господа да бъде върху всеки един. Знаете ли, благославите се. Благославите се. Направи една снимка на човека до себе си. Знаете ли кои трябва да имат страх? Хората, които не познават Господа. А силният е на наша страна. Вижте, не сме тук за разделение, не сме тук за подкрепа, тук сме за Божия слава. Подкрепяме Божието дело. Любовта на Бога да изпълва сърцата ни. Нева, Филиповци! Благославяме ви. Знаете ли, тук съм сигурен, от единия край до другия край, че Бог се прослави във всеки един. И би трябвало да дойде всеки един тук, не да погледне някого, но да идва да благодари на Бога за всичко, което прави в живота му. Алелуя! Моя амор, създал си ме за теб. Аз кажи му, създал си ме. Създал си ме да те хвана. Създал си ме да те издигам. Създал си ме да ти отдавам. Създал си ме да те хвана. Създал си ме да те издигам. Създал си ме да ти отдавам. Емануил, Емануил.
Hallelujah.
Благословяме с филистимеца. Знаете ли нещо, кажеш някакво думи за този филистимец? Той беше юниша. А дали беше юниша и? Как изглежда? Тази песен се разказва за Давид и Голиат, Овен Велосаря. Разказва се за този необрязан филистимец, който бива съмзен. Така че не знам кой какво излиза, с какво излиза срещу. Някой си, може и някой с парите си, някой с колите си, с къщите си, може би някой излиза с силата си, с родата си, но днес тази вечер ние излизаме в името на Исус! Необрязан филистимец, срещу Божия народ. Що ми е страни? Насилно скамаче в сърцето ми. Може по-точно да скачаме, да виркам, да се радваме. Кой си ти, необрязан филистимец? Тази вечер ще остане територия на Господа в Филиповци. Нямаш власт в Филиповци. Нямаш власт върху децата на Филиповци. Нямаш власт върху семействата на Филиповци. Нямаш власт върху моите брати и сестри. Тази вечер ти си повече от победител! Повече победител! В името на Исус! В ръката ми и аз ще отнеса главата ми и всеки ще познае, че той е Бог. Ще те предаде в ръката ми и аз ще отнеса главата ми и всеки ще познае, че той е Бог. Той помага, той ме издава, той е добре.
разрушена, всяка демонична власт. Да бъде разрушена, разрушена. Да бъде разрушена, всяка демонична власт. Да бъде разрушена, всяка демонична власт. Да бъде разрушена, всяка демонична власт. Да бъде разрушена, победител съм, победител съм, победител съм. Победител съм, победител съм, победител съм. Може да даме цялата слава, Бог да ви благослови. Алелуя! Спасото можеше да бе. Дайте ги значи се тук, дайте значи се тук. Халелуя. Не трябваше и той да дойде. Другия път. Ама дошо Романо, Айде, двама. От църквите, знаете какво се случва в молитвените домове?